И така, дами и господа, майката на кръстелниците Ася има подарък за своят мъж. Днес на този ден правят 10 години, навършват от както са заедно. Да дава Господ си пожелава още 100 години! А той си пожелава рамо до рамо да са цял живот, както сега, още 100 години. Коя песен? Щастие. Айде една моя песен. Щастие с колега от ла минор, пиано. Също така поздравяват своите две деца. Поздрава с 100 точки заради тази песен от шефа, дами и господа. Целувката първо е... Айде, сега тук в дансинга елате. Питаш ме, богат ли съм, ще ти кажа да. Имам аз една жена и две прекрасни деца. Няма нищо по-красиво на тази земя. Богатството, приятелю, е семейството. Питаш ме, богат ли съм, ще ти кажа да. Имам аз една жена и две прекрасни деца. Няма нищо по-красиво на тази земя. От Бизона за брат му Борислав и снахата Ася. Да са живи и здрави! Благодаря на теб сега, моята жена. Благодаря на вас сега, моите деца. Благодаря на вас сега, моите деца. Благодаря на теб сега, моята жена. Щастие, щастие в моя дом. Щастие остани при нас завинаги. Щастие, щастие в моя дом. Щастие, щом Бог казва е с мене, Борислав, значи всичко е с мене. Винаги да е Бог с тебе, брат ми. Айде, Бизони! Има специален кючек за тебе, после. Всичко, което имам на този свят, всичко това днес е пред очите ми. Няма нищо по-красиво на тази земя. Богатството, приятелю, е семейството. Всичко, което имам на този свят, всичко това днес е пред очите ми. Няма нищо по-красиво на тази земя. Богатството, приятелю, е семейството. Благодаря на теб сега, моята жена.
Благодаря на вас сега, моите деца. Благодаря на теб сега, моята жена. Благодаря на вас сега, моите деца. Щастие, щастие в моя дом. Щастие, щастие при нас завинаги.